С всички вас, с които работим в моето пространство, знаете, че тук е мястото, където все едно се прибираш в къщи. Където се прибираш в къщи и си очакван, и си чакан, и си видян, и си уважен. Най-важното нещо за мен в моето пространство и начина, по който работя, това е доверието. Защото без доверието не можем да стигнем до никъде. Вие много добре знаете, че всяко нещо, което е споделено тук, остава в това пространство. И всичко онова, което ви тежи, всичко онова, което ви пречи, всичко онова, което ви е нанесло огромни щети, всяко ваше преживяване, което изказвате на глас, чрез него вие се лекувате, защото го пускате и давате място на нещо ново да се стане там, на онова болезнено място, което е било допреди време. Така че най-важното нещо за мен е доверието, което споделяме помежду си, и това е една от стъпките за отработване на всичко това, което ни пречи и ни тежи. Аз съм Илияна Родопска и съм човек, който е тук за теб. И те очаквам. Запази своя час при мен. До скоро!